Значи, в България не можеш просто да започнеш фитнес. Не, след 6 месеца автоматично ставаш фитнес батка. Първо почваш да тренираш за здраве, за форма, за самочувствие, после си купуваш плотник, после втори плотник, после започваш да вървиш така, все едно носиш 2 хладилника под мишница. Нищо, че тежиш 73 кг. И винаги идва момента с снимките. Братът има повече снимки на бицепса си, отколкото с семейството си. Повечето почват фитнес заради жените. След 2 години единствените хора, които им гледат снимките, са други фитнес батки. Вече не яде пиле, яде протеин, не пие вода, хидратира се. Все едно е учен от НАСА, а вдига дъмбели до прозореца във фитнеса. После открива креатина и говори за него, все едно е намерил лек за рака. Качил си 4 кг мускул. Изведнъж започваш да гледаш лошо на сервитьора, на GPS-а, на собствената си баба, бе брат. Фитнес, наргеле, кафе, черна тениска. Седи и гледа лошо хората. Брат, ти си дошъл за фрапе. И най-опасният момент идва, когато открие бокса. Гледа 2 клипа на Майк Тайсън и изведнъж започва да се боксира с въздуха. На спирката, в асансьора, на паркинга, в кухнята. Братът не се движи вече. Той си прави спаринг с Каспар. Повечето хора не ходят на фитнес, за да станат големи. Ходят на фитнес, за да чуят: брат, нацепил си се.